професор Николай Колев е ръководител на направление роботизирана урология към работен пакет 4, департамент роботизирана хирургия по проект Център за компетентност по персонализирана медицина, 3D телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия Леонардо да Винчи. Той представи резултатите от роботизираната радикална простатектомия при пациенти с рак на простатната жлеза. По отношение на научната програма имахме заложена една докторантура, но сме разкрили две докторантури на следните теми. Сравняваме на осложнението между лапароскопски роботизиране на радикална простатектомия и проучване ефективността на роботизираната радикална простатектомия, сравнение с резултатите при отворени операции при пациенти с рак на простатната жлеза. И двете докторантури са в процес на разработка. По едната, може би, предстои вътрешна защита за тази година, доктор Пламен Димитров, който е в залата. Другата, може би, ще бъде удължена. Но ние сме заявили една. Каква е степента на изпълнение на публикациите? До този момент имаме 4 публикации. За тази година, нямаме такава, но в предишния период имаме 4, заявили сме 3. Предстоят, може би, още 2 публикации по двете дисертационни труда да бъдат направени до края на годината и не предвиждаме усвояване от заявения бюджет за публикации. Какви са нашите възможности в бъдеще за... имаме идея за организиране и провеждане на обучителен семинар или уркшоп на следната тема – тенденции и предизвикателства в съвременната роботизирана урологична хирургия, който като срок трябва да изпълним до края на тази година. Това беше от мен. Благодаря ви.